Много ми дойде. Яш. Като много ми влизат в други за... Супер. Гъня ти! Не е смешно. Добре, гледай сега какво става. Чай сега виж какво. Чай само пусна на песен. Добре. Сядаме. Снимай, разделят. Чакай, бе, човек, не дай се мъчи, бе, човек. Чакай, бе, няма сила, бе. Много си болен и не дай прави резки движения. Ама бръка ли пре? Ама мръвка ми даде. Не, мръвка сега. Тя ме е точно мръвката на мен. Не, почна да даде. Тази започна. То нещо е твоето, бе. Чакай, не дай прилагай сила на пенджерата. На тук, на това, така. Аз не се пресня. Не дай прилагай сила, защото много си оболен и... С какво е? Викаш, бе, идиот си му да стея. Какво това? Гримна, бе, какво това? Гръмна, бе, какво? Гръмна това, бе. Гръмна, бе. Вземи да ме Да ми живееш. Да. Това мама. По гръбчето, ако се даде. Много оболен. Чакай, аз тази не само така правя, пък нищо не дам от нея. Пат, наблагай на ще аз да направя тогава е така. Да, И какво само да държа това моба? Коя мръвка иска сега? Те са 3. Не, тази се свърши това вината. Ама тя ще е много, бе. Не, бе, добре, не. Тя снимай, да. Чакай. Направим вече. Е така. То се вижда нещо като YouTube или нещо такова. Добре. Компромати. Не мога да чак много бързо. Ти болен ли си, бе? Напълно съм здрав. Аз съм супер. Добре. Да, защото на спазма точно всичко и не става се. Това му е баш точно и даже накрая познаването така го прави и това му е. Последна мръвка. Не, още две има. Да, бе. Има две още. Има и красавичка. Те за после, бе. Не, за после. Ох, не мога повече. Много си такъв изморен човек, бе. То ти ръмжи тук, ала. Ще почина. Ще го уморя. Чакай сега малко зеленце, така тук салатката. Чакай малко, чакай за такова, не си штросай. Порасна ли корема? Ядем корема, порасна ли? Не е достатъчно порасна, чакай да го пораснем. Чакай да го пораснем. Еса? Още не е. Бати. Добре, ще ти пусна на песен. Само чакай да отиде, знаеш ли? Той всеки избяга, бати. Не може ли се оправя тук? Не ще каза, че няма проблем. Той ще ми се обяка за преведе. Аре бе, молица, много си зле, болен си това. Нещо капче, искаш ли нещо това? Нещо чайче ти направя, нещо... Нямаш такова това. Сеш ли си? Не, бата песен, бати... Чакай бе, забравихме най-важното, най-важното е то, тук отдолу. А сега от тук. Обратно. Бати! Добре. Да излъчи сълзите ти тази нощ. Чакай малко, моля се, добре ли си? Вече е добре, всичко не се болен вече, поне едно мъниго. Моите думи сега. Действително заболят. Не, трябва човек,
Чакай, не красничка е така. Красничка може да бъде. Дай кърпичка, тук взема кърпичка. Да взема кърпичка. Айде и красничката пак. Друго нещо. Добре, трябва да сме да си още. Не, още е празно. Празно. Гледай, красиво. Ти представяш си го, то да е европейски шампион.